Това зад мен е една от най-трудните виа ферати в България. И в днешното видео ще разберете колко ми беше трудно, дали успях да премина успешно и струваше ли си преживяването. А накрая ще посетим и две пещери, а сега нека да започваме. И добро утро от Enzo on the Edge, тази красива сутрин, събота, всъщност е неделя. Имаме да катериме виа ферата. Винаги хубавите дни започват, като има баница сутринта, човек, няма как. Много горещо. Направо се включваме от виа ферата след малко. Вече сме в село Бреслица и паркирахме тук и трябва да си вземем екипировка за виа ферата, тъй като аз поне нямам, някои от моите колеги имат. Предполагам, че ще ми дадат каска. Фератник, там осигуровки, сега ще видим. Айде. След като пристигнахме в селото, отидох да си взема екипировка, която включваше седалка, фератник и каска. Екипировката плюс входа за виа фератата беше около 20 евро. Ето още едно дълго тук имаме. Това е пухчо. Ти били ли правиш? Каза, че били си правил. Я какъв усмивка за камерата. Как се казва? Брая. Брая, ти си много хубава, Брая. Страхотно. А докато инструктора ме екипира, нека ви разкажа за виа ферата Ледницата. Тя се намира на час и половина от София в парк музей Ледницата, точно до село Брестница и пещерата Съева дупка. Ледницата се води най-трудната виа ферата в България, тъй като почти няма места за почивка и през повечето време преобладава катеренето. Вече сме екипирани. Опа, тук цайста. И така, айде. Зареждаме се с домашни малини за върхва енергия, въпреки че нямат никаква енергия в малините. Да нахраним и кучето. Капва малини, човек. Първото куче ето яде плодове. Ето тук, бе. Ето. Това е Рой. Нали? Ти си Рой. Тук ни проведоха 10-минутен инструктаж, който е задължителен, особено за начинаещи. Общо взето ни обясниха за безопасността, маршрутите и как да ползваме екипировката. Почивате. Въртите се наляво надясно, снимате и така нататък, може да се получи това нещо. Ефектът е, че все едно се къса нещо от сброят. Просто се прехвърля карабинера, няма никаква... Това е назъбено това. Да, просто ви го казвам сега за... Да нямаш сашка. Точно се сашкаш. Някой да ми получи инфаркт там, да? Чухме инструктажа и отиваме да видим какво ще стане. Ето я, скалата, по която ще се катерим. Вече съм закачен, осигурен, тук ако падна няма драма. Така. Виа ферата Ледницата има 3 основни маршрута, като за всеки един от тях може да се стигне по Алпийския мост, който е съставен от 2 метални въжета, или по Хималайския троен мост, който е по-лесен за минаване, но също така и по-бавен. Тук си е малко филмка цяло. Добре, тук сега се прехвърлям на това въже долу, нали? Така. Искаш, може да се закачиш на него за почивка малко. В смисъл е така. В момента почивам. Добре. Закачваме за да почивка. Добре, това не е толкова лесно. Да, малевицата май е наистина. Ръкавици бая се хлъзгат. Трябваше. Добре. Тук се отваря гледка. Красота. Като цяло маршрута е сравнително труден, между другото. Продължаваме така нагоре. Ето го и Сев долу. Тук малко рискувам, ама. Истината е, че се усеща, помпат се ръцете, ама с този тип ръкавици не е много добра идея, може би. Трябваше да си вземем магнезия или нещо, с което да премахне потта. Така успешно завършихме първия маршрут на виа ферата, сравнително бързо обмяхме, въпреки че правихме почивки. И зад мене ботална гледка. И изкачихме и втория маршрут, който е само половината от втория маршрут, червената част. Сега ще слезем надолу, да пиеме по една вода и мислим да го направим целия.
Бира ли? Бирата не е ли накрая? Че сега Хептен ще почне да изпускат ръцете. Оба! Тук ще трябва да я префърляме. О, да. Сега къде отиваш? Надолу си? Що? Надолу си, да. Дали? Ясно, надолу, нагоре и отиваме към червено. А това нагоре какво е? Черното? Червеното, дето правихме. Дали? Да, бе, верно. Така. Оу! Чай, то точно това говориш тук, че Ама стресна ли си? е за момент. Да, прескочи ти, да. Прескочи ми, да. Добре, минахме първата част от... Също смихме моста. Непалския мост, ето Жорката отгоре, той се мъчи. Чакам те, мъча се. И какво ме чакаш? Аз съм бърз, тук снимам набързо и 5 метра почваме. Цак. Спазвам те. Добре. Продължаваме напред. След кратка висяща почивка бяхме готови да завършим маршрута, който се оказа най-интересният и разнообразен маршрут на Виа Ферата Ледницата. Тъй като ръкавиците повече пречеха, тук вече се катерихме без тях, но пък се усещаше умората в ръцете, те първа ни чакаше и последния най-труден маршрут. По-лесно от другото. Така хора, добре, тук правим лека почивка, вързал съм се и след малко продължаваме нагоре. Който? Точно минахме жълтата част от 9. Минахме ето там, по това въже. Правим малко почивка ето на това дърво тук. Надолу не е чак толкова високо, колкото на мостовете, които първо минахме. Успешно завършихме втория маршрут, след което решихме да се заредим с по един сандвич, докато обсъждахме и последния най-труден маршрут, но не знаехме, че след малко нещата щяха да се объркат. Почна лека по лека да пръска и времето леко по лека се заразваля. Почна да се гърми. След 4 вода. Дали да не се връщаме? Какво правим? Човек, Да? не ви препоръчвам черност. Какво? Ще завали, не ви препоръчвам черност. Продължаваме. Въпреки съветите да се върнем и изгледите, че бурята идва насам, решихме да довършим започнатото и да завършим най-трудния черен маршрут на Виа Фератата. Дем, тук си е страшно. Това си е диво! И как ще? В същото време идваше насам, а на ръба на скалата адреналина беше на макс. Ръцете вече бяха доста изморени, а тепърва идваше и обратния наклон. Тегало е тук. Оп. Добре. Ето тук е готино с тази пещера. Добре. Ето тук е филм. Филм малко. Филм. Що е много високо. Добре. Крейзи. Добре, хора. В момента сме на сигурно на 50 метра височина. Голям филм. Като цяло мене ме е страх от високо, но тук си усещам, че си е малко филм. И да. Така че правя лека почивка, тук ми починат малко ръцете. Вързал съм се на 3 места. И да. И продължаваме. Айде. Let's go. Аз го направих, готово. Хора, тук що изкачихме, ето го, Йорката зад мене. Изкачихме най-тегавата част, която беше брутално яка. Наистина си струваше доста адреналин. Поглеждаш надолу и ти става лошо на момент.
И така, ето малко гледка. И времето се разваля. Какво на време? Времето се разваля на време. И така, хора, приключихме с Виа Ферата ледницата. Беше много яко. Мирахме всички маршрути. Черният определено беше най-екстремен и най-вълнуващ. Бих го повторил. Той, който иска да се предизвика, да вкара малко адреналин в кръвта, да направи нещо интересно и уникално и едновременно сравнително сейф, тъй като има доста добра осигуровка навсякъде. Виа Ферата тук е топ. Жорк, ти как би я рейтнал тази Виа Ферата? Ти си ходил на много. Като трудно, Като трудност и като експириенс. трудно, доста трудна. Заради надниците само напълването. Тоест си е трудно. Трудно си, да. А като вайб, Като вайп е добре, стига да си в форма и да не се стесняваш. да. Мисля, ако някога е страх от високо, може би не е най-добрата идея. Но пък винаги може да се предизвикаш и да преодолееш този страх. Но не, определено няколко го е страх, това точно не е сфера. Да. Форма любите е някаква друга пол, Да. която има площадки. Да. Тук като цяло си е през цялото време напълваш яко и е малко... Роста е повече. Да. Има си натоварване, изпомпват се ръцете. Тъй като вайп е готино, иначе аз доста ми хареса. Като за първа ферата много добре. Известни си с халвата. А и тръкията сме известни, ама не смеем да продаваме, че ни се карат. Малко халва, от яблоница най-хубавата халва. Значи сега ще вземем две. Взема една така с ванилия. А не, с карамел. С карамел. Без етикетчето, Да. двете от тези. Да. Остана етикетчето, да. С карамел и една малка от тази, дето кажеш, най-хубавата. Остана някаква. Да. На кълъпче не в кутията. Да. Добре. Да. Две. След като си купих от известната яблонишка халва, беше време и да се презаредим с нещо за хапване. Много готини хора. Подарихме и даже една халвичка тук. Чета, вие сега какво правиме? Ще ходим да хапнем някъде, предполага. Седнахме на една от беседките на паркинга, разделихме си една бира, хапнахме набързо и беше време да се насочим към пещерите, които бяха втората част от плана за деня. Първата пещера, която ще посетим е Съевата дупка. Като чакаме половин час да влезем, изпуснахме всички влакове, така си човек. Но всъщност има още един останал влак, така че да видим. Само на час път от София под склоновете на село Брестница се крие една от най-красивите пещери в България – Съевата дупка. Буквално тия образования изглеждат брутално. Като от карибски пирати Дейвид Джонс. Според легендата, името идва от двама брати овчари, Съю и Сею, които са се укривали там по време на османско владичество. Пещерата е на над 3 милиона години, дълга около 400 метра и през цялата година вътре е между 7 и 11 градуса. Съевата дупка има 5 впечатляващи зали, украсени с сталактити, сталагмити и гигантски сталактони с обиколка до 60 метра. Днес пещерата е напълно осветена и благоустроена, а разходката с екскурзовод отнема около половин час, достатъчно за да се потопиш в един друг подземен свят. Отиваме към пещера Проходна или още позната като Божите очи, нали така? Или очите на Бога. Тук си имаме едно доги. Аген. Малко вали, малко капе. Леко е кално. Какво става дълго? What's up, man? What's up, man? Реши ме оближиш, да ме олижиш, така ли? Така ли става? Така, добре. Оставаме дългото. Продължаваме напред. Тук, караксите маршрути, виж, това е от 5 или 6. Забелязваш ли? Да. Да, не, изобщо не беше погледнал. Не, са. Сега като ми каза, нали? Как ми каза, да. Пещерата изглежда доста готино и готиното всъщност е, че има много маршрути за катерене, което означава, че в бъдеще, ако се абонирате за този канал, най-вероятно ще видите видео, в което се катера тук по тези страни. Точно като е този човек зад мен. Damn. Това е доста тегло.
Ево, Божите очи изглеждат много яко. Доста брутално. И хора, това беше всичко от днешното видео. Абонирайте се за канала, лайквайте това видео, ако ви е изкефило. И до следващия път.